Благодарим, благодарим. И така, 50, 100, 150, 200, 250, 300. За моето семейство, Китко, Рокси, искаш да пее? Чакай само един кючек, искам да играеш ти. Моля ти се. Ще направим за теб една мудрова, накратко ще го направим, бе, брат. Ангели, искам да го правиш малко лупиш с Ивкоя. Понеже той има пазарджичка жилка, Цоцо Майко, да знаеш. Може да мяса на нас, ама жилката му е от пазарджик, като на Весо. Цоцо Май. Чакай, нямам да брат. Продължаваме заряването. Колко бе хода тук? 300? 350? 400? 450? 500? 550? 600 лева подарявате малкото семейство. Нека да ме бъдат живи и здрави. И все така да са до мене. Да подкрепят мене. Защото аз трипкам единствено за тях. Аз се трудя за тях специално. А ако обичам името, къде си? Кой искаш? Името да дойди. Си. Си. Само за нея номер едно Мери Бори Бирно. Я тут, мам, я тут, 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 я т
Благодарим, че ви здрави да са. И така, очакваме следващия. Очаквам Страхил Бабата! Човека Хановер! Заместник кмета на Хановер! А заместник кмета е Страхил Бабата. Не, аз не съм баба. Просто съм началника на всички императори. Които имат шивашки машини, помукови издели и така си. Абе, с една дума говори човека, който е най-важният пост от Върховния съвет. Мариле, извинявам. Опъти, без да давам пари, не знае. Без да давам парите. Искам само да кажа на мои приятели и на моите деца, приятелите в цялата палатка. Искам да играят кючека на шагата, цялата къща на Лизин. Фирма Лизин. Страхиле, може да мълчиш вече? Окей, дайте. Страхиле, може да мълчиш вече? А сега специално за моя приятел Шагата. Роксана да дойде тука. Ако обича Роксана да дойде тука. Къде? Мимито, мимито, виж къде е мимито. Шагата минава. Аз на хирли минал. Последно къде да пея, тук или там? Е шакарски фирма, Саури си на Лизин. Аз ти плащам. От Роксана. Чакай да ви ги плащам на тебе. Айде, Роксана. Айде, Роксана. Е шакарски фирма, Саури си на Лизин. Не скупим вена си на Лизин. Айде, на шаката за фирмата. Ела тук, Роксана. Дай да ти видим баричките и след това продължаваме отново. На севиката, севиката давай. 100. 150. 200. 200. Ако обичаш, види, аз си. Значи, аз се гордея с моя брат, който в момента прави сватба и се гордея с него много добре. Един брат, който е генерал като генералите. И мангалата е си инвестор. Второто моя брат, Бардум от Козарите.
1 милион бордюма отун, 5 кендик. 100 милион бордюма. Borcuma olsun, böyle güzel evlatlarım olsun. 100 milyon borcuma olsun, böyle güzel evlatlarım olsun. İsterim anam, istemem, böyle güzel kızlarım olsun. İsterim anam, isterim, böyle güzel süper kızlarım olsun. Akıllı kız, ne güzelsin, kız gibi sular içersin. Akıllı kız, ne güzelsin, kız gibi sular içersin. Десна бутука. Продолжаваме бати. 250, 300, 350, 400. Аз имам една приятелка, която ми е много любезна. Иска от Рокси. Тя е любителка на Рокси. Рокси. Вече го пада бих се взимали автограф от мен, дарай това. Вместо тебе тя е подписала автографа. Няма лошо, аз съм много симпатична, красива, вървиш от всяка. Такава жена, ако имам от тебе, си забрава моите. Значи, ако може и леко лев да вземе и да отива и да пее, пак съм съгласна. Yes. Хайде, пешо. Бърви. Пари, ако може да вземе от хората. Пари е това, това роби я. И най-суши мари,600 лева подарява Страхил бабата на малкото смейство. Искам да пожела пак на моя брат. Момент, момент. Аз този уиски съм го пил от много време. Искам само да пожела на цялата палатка и на целият Драгор. Значи направим показово в Драгор момента. Искам да играе цялата палатка, каквото го закири. И по стената поред от козарите. Абело, абело,
u Pabalu. Eto vam. Amil, amil. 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 Zabavljata, hajde. Amil. Wow! Za sada je Pabalata. Чакай, аз ще направя. Молят се. Ако обичат Чаката, Мишо Бабата и Асенчо да дойдат тук, да се вземат подаръците от малото семейство. Ако обичат, нека заповядат. За тях специално продължава Ангел Малаков и при цялата оригинална компания, ако обичаш. Има. След това, кой да викаме? Сватовете, нали? И след това да се приготвят сватовете от сарая! След това сватовете! Сватовете да дойдат! Thank you.
живи здравите са. И така, очакваме сватовете. Ако обичат сватовете да се появят. Ими, туйч и я. Поздрава звучи специално. За свата, за свата специално. Ако обичат двете дъщери да дойдат тука при себе. За Каракоча и за свата специално. Не се донеше Анги, никога на сърце. И си манду и чая, не парки и е кали. Жарна, не имаме дава, не имаме камера. Бащата и майката на Булката. Подарява парична сума 20, 40, 60, 80, 100. Рокси, къде си? Джан Седе. Роксана и Джан Седе. За сватовете специално. Ле, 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 ле
песен да тука. Кабели шидри, карабел саурни, цяки гравки. После постанаки речи, хавай кола. Аз съм ти истинско, брат. Не бързам, просто гледам да мине церемонията както трябва. 200 да така. 220, 240, 260, 280, 300. Лондон продължава, ангели. $300 подаряват сватовете на малото свейцо и три буса багаж. Обзавеждане, нека бъдат живи и здрави сватовете и все така да подаряват. Пожелание за сватовете. Илиана, Барби, Барби Рокси, Барби. Продължава за сватовете специално. И след това аз казвам какво прави оркестра. Аз казвам. Аз казвам. Thank you.
пишки за оркестър мелодия. Сега пред мене ти стоиш и вървам на очите си. На 25 септември отново оркестър
Музе, значи на 27 от тоа оркестър Козари в село Драгор. 25 и 27 от тоа Козари Драгор. Гостите също ще са от Грегор в ресторант Рая Пазаржи. We'll be right back.